Дошли, днес ще ви покажа как ще изтеглите Gangster Reel. Влезете в Google, безплатно не. Видите това малко маркет, натискате го, тук първото натискате тук. Download Momo Get for Android, пак си тум, като мен, нали. Тук пише маркет for Android. Натискате Download for Android, тегли ви се, аз съм го изтеглил. И ето го. Такива очи влизат. И така. Айде бе, извинете. Пишете. Чакайте, извинете. Пишете Г. А. Gangster. Ето, той май ми излезе преди малко. Gangster. Извинете. Не бе, кстати в глупости тук ми покажа. Ето го. Gangster Reel City of Science. Тайли, такива работи. Аз няма да я покажам и няма да я правя такова поредицание. Защото аз съм играл доста пъти, но не ми харесва на мен, но не че аз съм да ми харесва повече. И за това няма да я тегля, долу, теглите и готово. Това е първият епизод на Minecraft, хора. Втора ще го правя днес. Днес 25 септември, 25 септември. Днес ще го правя. И мисля да правя на още много други игри, на GTA 20, на GTA 3, на GTA San Andreas, проекти, но аз ще се реша. Защото тези месеци много не правя клипове. Аз на лаптопа ще почвам да правя клипове, да ви го кажа. Почвам, но в момента лаптопа ми е звъни, ще почна да правя на Minecraft, на лаптопа, там, YouTube. И това, показах ви как си тегли Gangster Reel. И ще се видим във втори епизод на Minecraft. До скоро!